Здравейте, днес сме в София при автомобилисти. Днес ще се проведе второто издание на RPM и мен ме поканиха с моето Subaru. Следващите кадри ще видите изложбата на колите, дрифт и още много други готини работи. Здравейте, днес ще ви покажа моите нови кружки от Xenon.bg, които вече са 20 години водещ носител и търговец. Това, което ги отличава, е, че тези кружки не заслепяват и не изгарят за разлика от другите. Техните марки са Raytec, които аз имам, и марката Xenon Express. Те се произвеждат по техни специфики. Имате до 4 години гаранция в зависимост от модела на кружките. Те имат 2 монтажни центъра в София и един във Велико Търново. И разбира се, онлайн магазина им. Посетете сайта им, ще оставя линк в описанието. Даваха на гривнички и сега си ги сложим. Даваха ми светещите гривнички за вечерта, но аз ги чупих без да исках. Няма как да не благодаря на моите спонсори: Xenon LED Center, Moto, carposters.bg и Marvel тунинг. Големи минути от лифта, вече имам много хора. Атмосферата е брутална.
2 пъти петю. Искам да взривиме RTF трета част. По мой сигнал. 1, 2, 3!
И това беше за вечерта. Надявам се клипчето да ви е харесало. Абонирайте се за моя канал, поставете ме в социалните мрежи и използвайте моя промокод BRAIKATA10 за 10% отстъпка в Xenon.bg и carpodcast.bg.